ние взехме като база секторното описание на длъжността инженер-механик, организатор производство, инспектор качество и заедно с помощта на хората, които вземат тази длъжност в ITW, видяхме кое ще бъде вече фирменото описание на длъжността. Като част от секторното описание ние намерихме и тая добавка, за която ви говорих. Компетентностен профил на длъжността. Какво е компетентностен профил на длъжността? Ми казах ви, набор от компетенции, всяка една от които долу е разграфена с още конкретизирани примерчета за поведения. Какво ни очакваме от човека, който взема тая длъжност? Значи, ако върна назад, длъжностна характеристика ни дава списък с неговите задачи. Какво трябва да свърши? Какво ни казва компетентностния профил? Как? Благодаря много. Как очакваме този човек да си върши работата? Така че ето двете заедно ни дават един още по-силен инструмент за насочване, за ориентиране на хората, какво и как очакваме да правят предприятията. Самото провеждане на оценка на компетенциите даде като резултат три неща. Самооценката на човека, оценката, до която стигнахме съвместно в разговора, след като той вече си беше направил самооценка, и естествено сравнение с изискваното ниво. И така, в резултат на оценката получихме ето една така диаграма. Къде има дефицити, къде човека показва повече, отколкото се иска за тая длъжност, веднага можете да направите връзките, в каква посока може да текат разсъжденията. Талант за какво го използваме, дефицити за какво го развиваме. Пилотното внедряване на този компетентностен подход в едно предприятие като ITW, което си има всички политики и практики за управление и развитие на хората, добави нещо много ценно. И то е използването на поведенията като индикатор за насочване на представянето, като индикатор за измерване на представянето, като индикатор за развитие на хората. А това, което получихме като ползи с участието си в проекта, е, че ние можем да тестваме и да успеем да пробираме, да пробваме и да валидираме тези разработени секторни модели. Като освен това получихме доста увеличена мотивация на всички служители, които участваха и форма за оценка на компетенциите. Не, че ние не сме имали такъв формуляр или такава форма за оценка с различни критерии, но сега вече включвайки и самите поведения и нагласи и тяхното оценяване и изключим чисто субективния фактор при оценката, успяхме наистина да получим една много добра форма за оценка и разбира се да ползваме тези онлайн системи, които са в MyCompetence разработени. Имаше и ползи, които не очаквахме, но получихме, а това е да използваме ноу-хау на различни други компании, които се включиха като пилотни предприятия по този проект и техните също добри практики. И съответно това, което имахме като притеснение от страна на участие от служителите ни и менеджерите, те доста активно се въвлякоха и обратната връзка и следващите разговори с тях беше, че действително е имало защо да се направи и смятат, че е добър действащ този модел е секторен.